представя графикът Валери Петров. Завършил Националната художествена академия при професор Петър Чуклев, едно известно име в областта на графичното изкуство. Валери е достоен ученик на учителя си. Графиките му, дълбок и висок печат, са в сложни композиции, изразяващи неговото усещане за света чрез призмата на собствения му живот. Виждаме едно многообразие на изразните средства и най-вече една собствена техника в дълбокия печат, която художникът е нарекал с името си – Валери, и която единствено той работи. Тематиката, която го занимава – звездният космос и хората. Хората като една малка частица от този безкраен свят, прашинки от безкрайния космос. Всяка творба е една малка прашинка от вечността. Затова и названието на днешната изложба е «Прашинки от вечност». Така се казва и втората поетична книга на Валери, която е илюстрирана изцяло с негови творби. Поезия и рисунка слети в една симбиоза, за да изразят духовния свят на своя автор. Пригръща ни безкрайността, няма нищо, само прах. Две малки прашинки влюбени сред безкрая на прашинки. Подвластният на музите Валери Петров е част не само от художническата гилдия, но и от писателската. Личи си в неговите поетични творби художникът. Личи си в неговите графични творби и рисунки поетът. Нощта вая приказка, чудна, красива, красив и чудесен е звездният час. Защо ми е тъжно на мен? Аз не знам. Стъпям се бавно, потъвам в нежна, прощална нега. Момче и момиче сега се целуват. Блудница блудна, веща е деня. Това са хорските, състоянието на самия човек, неговия дух, неговите преживявания на жената и на мъжа. Предимно на човешките чувства и състояния, взаимоотношенията между хората, между мъжът и жената и настроенията. Броил ли си изложбите, в които участвам? Ами мога да кажа, почти нямам пропуск на общи изложби. Тук в града на всички съм участвал и в другите градове съм участвал, в София, навсякъде, но самостоятелни изложби сам, това ми е втората. Плевен рисуваш ли? Град Плевен. Плевен, да. Плевен съм направил няколко, имам мавзолеи, панорами. Каскадата съм рисувал. Плевен, да, и от Плевен рисувам. Плевен е хубав град. В залеза на късната есен вятър рисуваше с жълти, оранжеви, охрави, кървави листа, листопада. Художникът вятър, тихият вятър, отронваше бавно, методично листата. Буйният вятър във вихрушка ги гонеше, а дъждът от моите сълзи ги правеше тежки и влажни. Те падаха, падаха, земята покриваха, приказно пъстроцветна. Рисуваше вятъра със сълзите ми.